Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Чужомурш му лепотани, пергяма ки срекя. Амаро първо радост, първо бебе, дегяма ко живото война. Мама рокер повесело пратинела ме и срекя. Ака я гилита ни само ме,
Ne muršeske sa kalaf, ko borsku po kakina, oleske ka platina. Pe mama targalimo, araklo, saraklo, te delo devel, tovel, najsreklo. Айде една обща. Кай турм? Айде сега дядото и бабата, искам само внуците. Лъко кола. Всяка падаш и сейк. Ей, Илия! Мангис, мог му час хаттал? Ай, аз лакти пхал, сакъм. А ваше? А ваше? Илия, дикът пхал. Илия, дикът е баба, дикът е. А стари бебе си до баба, а стари бебе си дик. А, кида баба. Айде, Мангис. Мама, кай дома телефон и хартун да. А кай чанта си даде? Мага, бе, ексинка. Кай била ти чанта, дай мери. Ала карга, мама. Кай да? Ала карга, баби. Всичко ти бля? Ди карга, мама. Ага. О, бако. Ей, сама, да да пил. Ади, ала тук вас, ексинка. Ага, паш, ле, сабам, сана кардон ки да мах ти лео. Шуш ни дадо. Чакай.
Чакай, чакай, бе, дай му, даде. Айде, бабо. Браво съм, че я ти. Бе, дискай. Не му пашава. Не му пашава. Айде, чакай. Айде, чакай. Айде, чакай. Айде, чакай. Бабо. Браво! Папе, как да кажи на нас охота, там час нам дай, сын Ала помка на листо. Не. Боча да не ставам тя сам. Хайде ги ми да се отдете. Ема! Е, по-пусме на дючетан да покупи. Хайде ги ма по-усака, найди ми. Ема, прилом сега да изня. Лоло си, бебеса. Мори! Ако! Ага, Бебе! Бебе! Николина! Николина! Николина, ади бо! Месък сако бебе с пралоро. Че ми длъз бъл? Мела така. Букао. Едно мине по-пи. Букао, мела така. А ти пламе да и кочи пинкова. А е ке папа са окана на схаричка. Скоро ради аз от това. Иде ли? Викате. Пенчо. Ии, уста да бандарда. Те бити худо срич на магалки. Вода сарка жал паша, тут это лека наше. Вода как карма пин. Вода как карма пин. Ай, дам тук паша, бебе са екстинка, имам да бам бебе. Ой, беше буру. Не, кавале, айка. Ищи не е си куру даже. Баба, кажи, че с кому е курва. Е, сар спада туда длакат. Ищи не е малко бебе, това е бути у курду. Kata ti komuj? Vaj, ta haleske bele, o moj je baladik. Ajde, mama. Co si bebis? Kak še mi raša?
Трябва това ще дус. Трябва това ще дус. Айде, кой е? Мене? Айде, халяки, кис. Май гот, ето! Айде, кана се дуем, кана, да? Айде, мама. Гляда, абър, колко? Айде, ката. Майко, додо го помощ ли ти да бъде? Много малко. Ей, малка ми. Въпрос да попълна да му се слушаме. Въпрос да му се слушаме. Go!
Отвоите леди и сърчето, медали, господа! За мен е чест, удоволствие и привилегия да ви представя точно тук. И сега най-новото изгоняване на Фонбене начава за всеки минути на YouTube канал. Моля, абонирайте се! Thank you.
Хайде в колата, мога ли ви за него, ма? Хайде, Боря, чака този вече. Нака пара, Офо. Истина. Хайде. Ох, амин, да. Хайде, готово, стига да имам някакъв худост. Къде има тенски кейте чавуша? Къде са скина керлато кейте правос? Секинда спа. Хайде, ма керла кейте. Хайде, къде за ман. Ала, къде? Къде майки са?
Господи, да има нормален растеж, Отче. Всички врати да бъдат отворени за Него, Господи. С любов да порасне, Господи. Винаги всякога Твоята бодлива ръка да бъде върху Него, Господи. Благославяй майката, благославяй бащата. Направи ги, Господи, да бъдат винаги сплотени, винаги да имат семейна любов. Опази ги от злина, Господи. Благославяй по-големия брат, Татко Небесен, представям семейството в Твоите святи ръце. Благославяй ги, Господи. Аз ги благославям в Отец, Син и Святия Дух. Амин. Състои с това от Тим. Али, мамо, другата семица, другата семица. Да, Боже, майка. Айди, състои. Баба, Бога. Айде, Боже, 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 Лука смадраша. Де сте траша? На кабинство, на кабинство. Мама, сей, я трошка много. Баба, пиши, че му лъцна, да бъде, че му лъцна. Кава, колко кава? Сарчета пико. Не чу, не заслужим ти чу. Кавай ги сирки. Подрежда. Че, бабо? Един тук, аз е всичка причина. Един. Айде, Васко. Кай му бил гало, кай? Ми най-къде, към ти кака бъдна гало. О! Айде, Васко, аз да си мълчиш. Айде. Айде тук.
Бабо, другата седмица, пак на сайт. Не е сбирна. Ай, дочка, стани. Не, не, че не е това, това. Питата, нали? Ако бабо направи. Много правна. Измините, бабо. Как родца и бебе. Ага, така е кушно. Да е живо и здраво. Айде тази година си наш хас. Да, хас. Да, айде. Не мога да се тя бабо. Ето са веки чукава. Веки чурлеки. Ой, да очинко, скорче. Забравя, като речето си го хазам. Ой, да очинко, бабе всички с харма, очинко. Не, да лукава. Не, а бурно да са бим. Thank you.
Thank you.